Поради разнообразието и интересните кадри, които успяхме да снимем в Америка, режисьорът Румен Гайдев реши да раздели материалите в няколко части, тъй като 25-30 минути не стигат за информацията и за интервюта, които успяхме да вземем. Да стигнеш до бойците на UFC е доста трудно, защото те вече са хиперзвезди. Да достигнеш до тези хора, които са на нивото на Майк Тайсън и големите шампиони на бокса, е голям късмет, и този късмет го имах аз, Кирил Вълчев, Скалата и екипът на Фитнес Мания в Лас Вегас. Много серии сме правили за свободните двубои и както повечето от вас знаят, преданието Фитнес Мания е един от първите и основните медийни партньори на организираните свободни двубои в България. Накратко, свободните двубои не са боеве без правила, както много от вас си мислят. Това са боеве с определени правила, в които нямаш право да хапеш противника, да го скупеш, да го драскаш, да го удръж в събините и да му биеш лакти в главата. Този сравнително нов спорт много бързо взе позиции и стана един от най-популярните. Дори успя през последните години да задмине рекордите на World Wrestling Federation, познатите състезания по кетч, които гледаме и у нас в българската телевизия, и с професионалните боксови мачове, които от години владеят аудиторията в целия свят. Благодарение на ентусиазмът и добрите идеи на няколко човека, свободните двубои или ММА станаха факт, който завладя сърцето и душата на всички млади хора в Америка, защото вече всеки един от младите, разбира се, кой е машкар, иска да стане ММА файтер. So your workouts, I've seen some of your workouts on TV, like pretty intense, like getting dipped in the water with the ice. Yeah. And is that some that will be the way to conditioning yourself? Yeah, because can you like explain just a little more in detail? Because the conditions are so important, you know, because in the fighting you use it, you need to stay stronger and you need to stay fast, you need to have a good cardio. Because you started, you don't have technique, you know, the technique stopping. And my physical training is incredible. He is a professional guy. He's studying 3 hours every day in the books about the new systems, about the new training. And I have my circuit training is so hard because I train 3 rounds for 5 minutes, for 1 minute stopping. And after, sometimes I go in the ice, I have the pool and put 10 bags in the ice and go in 10 minutes. For to don't put the hand, that the body, for to have a more recover, and it's hard. You need to have a good mind because you have to be mentally prepared very well before you actually jump in that ice tank. Yeah, you need to have a good prepare because it's so hard. Sometimes you are afraid for the training. You know, you go into training, you know about your sensation you're going to have. It's so hard. So you always train 3 rounds, 3 5-minute rounds? Yeah, 3, 4 or 5. Or five. Yeah. Always ready for the championship fight, for the belt fight. Yeah. 5 rounds. Yeah. 5 minutes, 5 rounds. Yeah, I'm prepared for fighting more. No, I'm prepared for fighting more. Because the fight is so intensive and you need to prepare. It's a hard training, easy fight, you know? Първите двубои от UFC, или по-точно от Ultimate Fighting Championship, са през 1993 година в щата Колорадо, град Денвър.
Вдъхновител на цялата тази работа е един от братята Гарсия, с който е известен файтер в Бразилия. В Бразилия от дълги години се провежда състезания по граплинг, джиу-джитсу, един специален спорт, в който битката завършва с ключ и противникът ти е повален. В първата битка се срещат бойци от сумо, борба, бокс, муай-тай, савате и бразилиан джиу-джитсу. Първите битки бележат голяма популярност, тъй като организаторите успяват да създадат медийни партньори. Медийни партньори като нас, предаването Fitness Mania, които сме основните популяризатори на тези битки и на много други новаторски неща в България. Тогава телевизията TV Co, която е част от HBO, става партньор. По това време съществуваща Set Showtime също партнират и за тях най-накрая застават Semaphore Entertainment Group, които са мощна компания и имайки много опит в промоутърските шоу-програми през това време. Организатор на турнирите и на първия турнир е Арт Дейви. Рейс Гарсия е човекът, който представя всичките бойци и прави селекцията. През 1995 година братята Гарсия продават своя дял на Semaphore Entertainment Group и до 1997 все още печелят от комисионни и селектиране на бойци за тези двубой. Hello for our viewers from Fitness Mania. Here we're sitting with one of the top fighters from UFC. How are you? Hey, nice to meet you. What's your name? Daniel Maia. Daniel Maia, and I'm Emil Petrov. So Daniel, you have a fight coming up in a couple of weeks, I believe. Yeah, I will fight in London in UFC 95 against Sherrod Sonnen in 21st now in February, in 2 weeks. In 2 weeks, yeah. Wow. So put us through some of your training. Like, how do you train right now, like when it's so close to the actual fight? Yeah, actually now because it's so, when it's more far for the fight, I do like, I split more my training. I separate, like I do jiu-jitsu and do kickboxing. I do my physical conditioning. Now what I do, I keep doing my physical conditioning training, but I do more the MMA training. I put all together. I don't do too much separate, like just jiu-jitsu or just kickboxing. I do everything together. It's the only difference. That's the only difference? Yeah. So how about feeding process as far as like food? What kind of food are you trying to consume and what do you try to stay away from? And as far as supplements, how does it go? I think we should eat as healthy as we can, you know, that's what I do. And don't stay long times without eating nothing. Like I try to eat every 3 hours and do my basic supplements and always never be starving or, you know. And basically that's it. And don't eat, of course, sugar, fried, this kind of stuff. Just salt, healthy maybe. Food. Yeah? Salt maybe. Yeah, just health food, yeah. I know a lot of the UFC fighters a little before the fight or a couple of months, 2-3 months before the fight, they like to leave their environment and seclude themselves in a mm-hmm. place where they don't see a lot of people besides their trainers and all they do is train and eat and sleep. Is that something you do or you just stay around a family and what is your way of dealing with it? No, definitely. I do that exactly what you said. Because I live in Brazil, I train there, but before my fight about a month before or a little bit less than a month, I come here to Vegas and here I just stay with Vanderlei, Alejara and my friends here and just keep concentrating training. In Brazil, I have, like you said, my family, my friends, and I have students in the academy. Everybody wants all the time to, you know, you should give attention for everybody. And here it's more easier for me to keep the concentration focus for my fight. So it's very important for me. You're more secluded. Yeah, for here it's just training, go home, come back, training, sleep, eat, come back, you know, that's it here. Въпреки големият успех и популярност на този спорт, хората, които инвестират в него, са на загуба. През 2001 година почти банкрутираната компания UFC става собственост на братята Франки и Оренцо Фертита, които са собственици на веригата от мощни казина Station Casino в Лас Вегас. Така създадената групировка Zuffa през 2004 година успява да загуби над 34 милиона.
Въпреки голямата популярност на братята Франки Лоренцо Фертита, огромната финансова подкрепа на казината Station, корпорацията UFC е обречена на пълен крах. 2 години по-късно телевизията Spike застава зад компанията UFC, защото идеята на собствениците е съвсем нова. Идеята за създаването на едно реалити шоу, в което всеки един от бойците е представен как тренира личния му живот, какви са особеностите на неговия боен стил, като постепенно в битките се стига до метода на изключването и на края на финала остават най-великите. Това бележи огромен ръст в популяризирането на свободните двубои и тогава всички хора разбират, че този спорт има огромно бъдеще. Едно време ми викаха Киро Перката.